Хайде, смелчане. Не е толкова тъмно. Ето, влязохме в мрачната къща на духовете. А сега да си вървим. Не. Първо ще се качим на върха на кулата, за да ударим камбаната и да докажем, че не сме пъзлювци. Щом ти можеш да се изправиш срещу страха, значи и аз мога. Освен това, тук не е толкова страшно. Добър вечер. Призрак! Ти го каза. Ще оставя тези двамата да се позабавляват. Аз трябва да хвана другите грижовни мъчета преди мракобес да се е прибрал. Какво е това? Хайде, краченца, да намерим Адам и да се измъкнем от тук. Адам! Смелчане! Стегни се, смелчане. Няма от какво да се страхуваш. Съвсем сам си в непрогледен мрак, в пълна с призраци къща. Мен не ме е страх от призраци. Никак даже. Призраци! Мамо! Смелчане, спри! Това съм аз, Адам. Адам? Радвам се, че те виждам. Току-що се натъкнах на цяла банда от призраци. Сега пък и фенерът ми се счупи. Какво ли ще последва? Смелчане? Смелчане, къде си? Смелчане! Ето ви. Излезте. Не се страхувайте. Помнете, когато нещо ви разтревожи или натъжи. Добре, да поговорите с някого за това. Ето го! Паднахте ми, грижовни мечета. Хайде, веселушке. Никой не може да ви се измъкне. Хайде. Както вече казах, никой не може да ми се измъкне. Кой си ти? Аз съм доктор Страх. Живея чрез страховете на хората. Работата ми е да ги плаша. И точно това е, което ще се случи с вас в моята зала на обречените. Адам, отпусни се малко. Не си проронил дума, откакто те открих, а и ръката ти е толкова скована и ледена. А това какво е? Смелчане, къде си? О, всичко е наред. Това си бил ти. О-о. Ако ти си там, чия ръка държа аз? Смелчане! Какво е това? Измъкни ме от тук. Помощ!
Измъкни ме! Смелчане? Добре ли си? Да, но фенерчето ми се счупи. Светлината ми изгасна. Колко тъмно е тук. Помощ! Става все по-тъмно. О, не. И теб ли те хвана, бързоног? Добре дошли в залата на обречените на доктор Страх. Когато подът се отмести, всички ще полетите надолу към бездънната яма. Бездънна яма? Как ще спасим твоите приятели, Смелчане? Първо трябва да... Последната ни клечка погасва. О, не! Пясъкът почти изтече. Мракобес ще бъде тук всеки миг. С Богом! Завинаги! Грижовни мечета! Сега ще се върна с вашите страхливи приятели. Какво ще правим? Аз мога да спася приятелите си само ако спра да се боя от тъмното. Нека го направим тогава. Заедно. Спомняш ли си рецептата за смелост? Не ме е страх. Нито пък мен. Нас не ни е страх. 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 Леле, те май си вдъхват смелост. Ще се погрижа за това. Хайде надолу. Това се казва смелост. Мракобес ще дойде всеки миг, но с вас ще се занимая по-късно. Да си смел не е толкова трудно, колкото изглежда. Не, Адам. Стига сърцето ти да е на мястото си. Хайде, да спасим приятелите ми. О, не. Това май няма да помогне. Трябва, Сърдитко. Прозорецът е единственият ни изход. Виждаш ли нещо, добродушко? Не. Но аз виждам вас. Сърдитко! Сърдитко! Тук съм. Бяхме на ръба. Тихо. Каква? Не мърдай, доктор Страх. Как пък не? Ако толкова те грижа за приятелите ти, защо не отидеш при тях? Смелчане! О, не! Не можеш да постъпваш така с приятеля ми. Не ме е страх. Не ме е страх. Мракобес.
Идваш на време, за да видиш как унищожавам грижовните мечета. Губиш твърде много време, доктор Страх. Унищожи ги веднага. Дай ми още минутка, мракобес. Така ще ги оплаша повече. Виждам какво имаш предвид. Заедно ще управляваме един безчувствен, мрачен свят. Не ме е страх. Какво? Махни се от мен. Как смееш да предизвикваш мракобес? Виж какво направи. Унищожи контролното табло. Грижовните мечета избягаха. Ти си виновен и ще си получиш заслуженото. Мечета, бройте! 4, 3, 2, 1. Стреляй! Аз се умитам от тук. Ти ме провали, доктор Страх. Следващият път не идва и преди да съм те повикал, мракобес. Ще ти покажа какво значи страх. О, не, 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 не. Не, затвори се, затвори се, затвори се. Адам, ти успя. Заедно успяхме, смелчане. Хайде. Ей, къде отиваш? Вижте, спри, мракобес, няма да те провалям вече. Спри. Не. Така, благодарение на мракобес за известно време доктор Страх ще ни остави на мира. Ей! Насам! Тук съм! Това е Адам! Той вече не се бои. Ура! Виждаш ли, Адам, ти се оправи. Когато страхът го няма от теб, няма го и у приятелите ти. Смелчане, благодаря, че ми помогна да преодолея страха си. Ти също ми помогна, за което съм ти задължен. Ей, тъй сме в Луна паркът. Хайде да се повозим. Чудесна идея, Сърдитко. Къде да отидем първо? Навсякъде. Да вървим, смелчане. Да нямаш предвид обратно в мрачната къща? Ами, да. Май ще е по-добре да вземем малко светлинка. За всеки случай. Прав си, смелчане. За всеки случай. Готов ли си, Адам? И още как, смелчане. Урокът на грижовните мечета. За теб сама я нарисувах. Подарък? Днес нямам рожден ден. Знам, но реших, че искам да ти подаря нещо, защото си тъй мила и добра. Благодаря ти, миличка, прекрасна е. Не чакайте специален повод, за да изразите обичта си към някого. Запомнете, картинките, нарисувани с любов, са най-красиви. Девети епизод. Изгубените мечета. Господи, чистенето на този таван продължи доста време. Беше трудна работа, добродушко. Събрали сме много неща през годините.
Спри да се правиш на клон, сърдитко. Много смешно, бързоног. Вижте, стар фотоалбум. Ей, това сме ние. Тогава сме били малки като пухи и дръб. Помня, Драголюб знаеше как да ме забавлява. Сърдитко се сърдеше още от малък. И ти щеше да се сърдиш, ако трябваше да носиш тази шапка. Хей, кой е това? Никога не съм виждал тези мечета. От нашето семейство ли са? Снимката не е на фокус. Трудно е да се каже, но щом са в този албум, значи са роднини. Но къде са сега? Това е знак за тревога. Някой се нуждае от помощта ни. Според нашия грижометър, източникът на проблеми е точно под нас. Това е заредена пустош. Невъзможно е някой да живее тук. Грижометърът сигурно греши. Ако не греши. Грижовните мечета не бива да пренебрегват зов за помощ, без значение откъде идва. Не се тревожи, бързоног. Щом марципана на борда, нищо лошо няма да се случи. Вижте, долината под нас. Може би това е мястото. Бурята се усилва. Дръжте се! Цялата система е замръзнала. Сега наистина ни трябва късмет. Погледнете надолу! Всички ли са добре? Добре, загазихме. Леле, тук ще замръзнем. Долината не се вижда никъде. Ако не намерим подслон, загубени сме. Вижте, снежни чудовища. Снежни чудовища ли? Не виждам нищо. А ти, бързоног? И аз. Удрът явно е размътил мозъка на марципан. Но аз наистина ги видях. 2 чудовища. Върнете се! Върнете се! Не, тъй, марципан, не викай, че ще тръгне лавина! Бягайте! Не можем. Снегът е много дълбок. Щом не можем да я надбягаме, ще я надпързаляме. Снежни чудовища. Какво? Как попаднахме тук? Събудете се! Кой използва главата ми за барабан? Ей, какво стана? Последното, което си спомням, беше, че чудовищата искат да ме хванат. Пак ли снежните чудовища? Къде се намираме? Мисля, че сме в рай. Чуйте птиците. Прекрасно е. Невъзможно. Оградени сме от сняг и лед. Тази гора не би трябвало да е тук. Но тя е пред нас, бързоног. Грижометърът знаеше, че тя е тук. Сега трябва да разберем кой се нуждае от помощ. Снежни чудовища! Плувнахме в пот в тези дрехи. Сигурно сме изглеждали страшно. Аз съм съвършен. А това е сестра ми, Учтивка. Аз съм Добродушко, а това са Бързоног
Здрасти! И марципан. Приятно ми е. Привет от мен. Краката ми омекват. Привет. Изглежда късметът ти изневерява, марципан. Изплашихме ви, но тези дрехи ни топлят в снега. Козината трябва, за да не изпадне в беда. Винаги ли говорите в Рима? Винаги. Прекрасна долина. Благодаря за разходката. Благодаря и на теб, учтивки. Това е невероятно. Тук изпитваш най-хубавите чувства на света. Да, наистина. Ала не разбирам как снегът не стига до това място. Аз и учтивка живеем тук от времена прастари. И всички дни са слънчеви, дори през януари. Рядко имаме проблеми, живеем безметежно. За долината аз и учтивка се грижим прилежно. Достатъчно за нас. Разкажете нещо вие. С какво се занимавате и защо сте тук? Ние сме от семейството на грижовните мечета. Помагаме на хората да споделят чувствата си. За това сме тук. В гората чухме зов за помощ. Вижте! Може би те се нуждаят от помощ. Едва ли, добродушко? Те изглеждат щастливи. Някой има нужда от помощ. Трябва да разберем кой. Не, хората може да ни видят. Моля те, не вдигай врява. Не си ли играете с тях? Те дори не знаят, че живеем тук. Чудите се, знам. Искаме да се представим, но умираме от срам. Чудесно е да си мече грижовно с семейство и роднини. И да споделяш обичта си с тях през дългите години. Трябваше да се сетя. Вие се нуждаете от помощ. Мечетата. Точно така. Те нямат семейство и приятели. Те са самотни. В тази връзка изпитваме тъга голяма. Мечтаем за гости като вас, но няма. Добродушко, защо не поканим съвършени учтивка от дома, в Грижландия? Може да станат част от семейството ни. Това ще е чудесно. Ще сме част от семейството и ще полагаме грижи за него. Ще имаме нови приятели. И ще играем по цял ден. Добродушко, кажи ни своето мнение. Добре, да ги заведем в Грижландия без закъснение. Благодаря ти, че си докарал колата облак съвършен. Само с нея можем да летим. Следваща спирка – Грижландия. Ще ми липсва долината, съвършен. Дали ще тъгуваме дълго? Долината ще си е добре без нас. Уверявам те, учтивки. Какво става? Да се махаме от тук. Моля за тишина. Тишина! За мен е чест да ви представя новите членове на семейството ни. И да разкрия една тайна. Много отдавна, когато вие бяхте малки, Мракобес прогони 2 мечета от семейството ни. И никой не ги видя повече. Аз и Благородко ги търсихме и не загубихме надежда, че някой ден ще се завърнат у дома. Ето, че те се завърнаха. Точно така. Грижовните мечета отново са заедно. Аплодисменти за съвършен и учтивка, изгубените ни мечета. Добродушко, твой ред е. Сега ще донеса 2 знака за коремчетата им.
Страхотно! Това вече е друго. След малко упражнения, съвършени от щивка, ще станат истински грижовни мечета. Раз, два, хоп, хоп, хоп. Не спирайте! Хайде, приятели, грижовните мечета трябва да поддържат формата си.